приятел. Да, здравейте. Марти намерих Diamonds. Между Много другото. съжалявам, че ще читваме. Ама то не е точно чит, може да са виновни. Да, ще видите какво ще правим и сега. Да, ще... между другото, ние просто ще... Да, стакване се казва. Размножаване също. Да. Не мога да измеря моя изхода. Има програма да правиш спагети, да правиш пиле. Къде си слизам в една мина? Да, влизай тази мина, дето е в подземието. Тя не води до никъде. Не, ти си в грешната мина. Не, той има само една. Той в подземието? Ама не, той има едно разклонение в началото някъде. Ето на тази стена има едно разклонение, там съм аз. Когато ходим на печка, че когато пече, пускал хемера, оттам ти хем нагрява. Къде тук е изхода? Скъпа ли беше? Виждам те. Тя от старите. Стеле! Ма нямам... Защо ми за мястото? Айронче. О, фак. И телефон. Не, аз искам да... Къде си между другото? Аз съм по словите. Излязох. Да, ама искам да дойда в мината да я видя. Може ли? Да мисля, примерно. Аз не знам къде си. Погледни нагоре и ще ме видиш. Ето ме. Да, ама къде е входа на мината? Идвам. Чакай, бе. Ма тук не виждам нищо. Бе, не виждам нищо, бе. Не си святкал. На къде? Добре, дай ми торчовете. А там е осветено. Ма нищо, дай ми торчове. Може да... Добре, дай ми ги. Ма нали първо ще стакваме? Не. Това за това излязох. Не, да, всъщност. Дай аз сега в мината. Ти ходи да взимаш дърво. Защо? Ами така, защото няма за теб всичко да е лесно. И не е тука, където ми... Какво има звезди при мен? Щупи нещо и ще се оправи. Не, оправи ми се. От само себе си. Намерихме Diamond. Какво дърво да взема? Всяко взимай. Тук има такова. Да. Не ни трябва. При това, че имаме Diamonds. Не, Марти няма да стакваме. Ама Марти, така е тъпо. Всички ще почнат да го правят. Всички го правят. Не, в Клиф никой не знае за това, освен нашия клас. И не всичко, и не си осветил. Да, той. Кой друг го знае? Да, бе. Повярвах ти. Един. Габи го знае. Двама. Момиче. Какво? Изи го знае. Що ти си им казвал? Не. Да, казал си им. Не съм. Да, бе. Повярвах. Да, бе, и точно сега ти повярвах. Само не Изи казаха, ама тя каза, че го знае, ама не знам къде е. Аз намерих голд. Може да ни потрябва, Марти. Да, за часовни. Обаче познай колко е. Ти разбрали, че намерихме Diamond? Да, намерихме. Аз намерих и Redstone. Вече дойдоха нещо. Вече дойде. Какво? Колко е часа, Марти? Толкова! И 47. Имаме 3 минути. Значи слизате.
дискане. Не бе, шо? Пак влизам. Ами не знам дали това да не е за този епизод, защото той стана 5 минути. Пак 5 минути бе. 5 минути ли? Да, епизода. Стори ме искат много повече. Защото аз току-що го пуснах. И още ред. Аз съм по друг път, Марти, между другото, да знаеш. Аз знам къде. Къде? О, фак, свържи ми кирката, майната му. А къде да го сложи дървото? Стига, бе, майка. Добре, и за какво ти е? Това е тъпо. Симон, слизайте. Какво е това червеното? Редстоун, ти не... Без 10 слизай. Добре, тръгваме. Това е моето. Ние намерихме диамонти. Аз знаеш кои са моите играчи? Бензема, Меси. Може ли едно? Мерси. Значи 1, 2, 3, 4, 5.